Добро утро, Еми! Добро утро! Ние станахме преди малко, а трябваше отново да станем в 9 часа, но това пак не стана. И нашата майка излезе и ние ще си правим за пиене, после може да закусваме и ще сядаме ето там. Да, и добре дошли в ден 4 от книжния маратон, когато аз ще се опитам да наваксам много, а Ема ще ходи на плаж. Да, но и там ще чета. А, добре. Айде по принцип, тогава. Когато не съм във водата, спасявам пчели от водата. И не знам. И нищо друго накрая. Но сега трябва да прочета Минерва Мин. Да, прочети Минерва Мин. Тя е кратката и че ще успееш според мен. Да, ние сме около 5 часа на басейн, така че ако си отделя 3 часа за... Е, дори 2 ще е добре. Айде ходим към кухнята. Направих си едно студено кафе и ще продължавам да чета ето тази книга, която ви показах, че започнах, мисля, че вчера по някое време на 159-та страница съм, напредвам с нея, продължава да е доста особена и доста странна, но ми харесва, така че сега ще си пия кафето и ще видя нататък книгата как се развива. Аз в момента съм си самичка вкъщи и се наслаждавам така на спокойствието и тишината. И всъщност исках да ви покажа книгата, която четях досега. Това е Watch Us Rise на Рене Уотсън. Прочетох вече 100 страници. Буквално, хайде не съвсем буквално, но почти на един дъх. Книгата страшно много ми харесва. Определено ми напомня защо Рене Уотсън ми е любима писателка, защо толкова я обожавам. Темите, които засяга в книгата, са изключително важни. Искаше ми се такива книги да съществувах, когато аз бях тинейджърка и реално, когато наистина е било времето аз да научавам нещата, за които Рене говори в историята си. Самите герои също са толкова добре изградени. Определено наистина ми се искаше, ако можеше сега да съм тинейджър, за да в правилната възраст да се запознавам с този тип книги, но страшно ми харесва. И така като гледам, днес сигурно ще прочета повече от нея, защото много ми грабна вниманието. А ето тук на такива листчета от една тетрадка си записвам някакви или важни неща, или моите мисли. Тук съм си записвала за герои, ако има нали, някой много главен, или главните герои, ако са повече, тъй като в книгата на Рене тя е с различни гледни точки и се сменят няколко момичета, те да реално се едно да водят действието в книгата и си записвам основни неща за тях, за да не забравя случайно. А от другата страна си записвам неща, които искам да проверя и да прочета повече за тях. И тук на дъното има страниците с любимите ми цитати или сцени или стихотворения, тъй като в самата книга има доста поеми и стихотворения. Просто как да ви покажа, ако някой се интересува. Аз много обичам да гледам между другото такива видеа, в които хората разказват как обичат повече книгите си, как нали, по-дълбоко ги четат. Това е начинът, по който аз го правя в момента, тъй като нямам от тези лепкащите листчета, за да си записвам. И го правя просто на листче, което си прибирам отзад в книгата. И ето така всъщност седи най-отзад на книгата, записвам си каквото имам и си го слагам пак отзад. Може би ще сложа още едно листче поне, тъй като съм едва на 100-ната страница и най-вероятно ще има още неща, които ще искам да запиша като мисли малко повече критика. Ехо! Ехо, здравейте! Аз започнах вчера Минерва Минт и бандата на кукумяките. Покажи я. Ето тази книжка. Супер. И вече си напреднала май. Да, вече съм на 94-та страница. Минала си половината. Да, и е много интересна наистина. Мисля, че си промених малко мнението. Мисля, че
Тази и Приключенията на мотовете ми харесват на 5% от 1 до 5. На 5 звезди. Малкият лъв, голямото приключение. Мисля, че ми харесва на 4 сравнения с тях, понеже те доста повече ми харесват. Книгата наистина е много забавна и как измисли нещо като ново пренареждане. Да, позасменихме си малко книгите, които да четеме, така че ще видите тези дни промените. То не, че сте видели оригиналния списък, де, но променихме някои от книжките, които си бяхме избрали с други и ще ви разказваме за тях скоро. Да, Кака реши, че ни остава доста малко време, понеже малко така закъсняхме. И затова намерихме ни други книги, които да не са чак толкова дълги, понеже аз ще ми отнеме повече време да почета книга от 300 страници, отколкото книга от много като тези от няколко. И друго нещо, което Кака предложи, е с листче да си определяме колко страници искаме да прочетеме. Например, аз съм стигнала до 94-та и смятам да стигна до 120-та. Да. Тоест, две глави по-напред. И това според мен е доста полезно и готино. И можеш да си запомниш колко страници си прочел и докъде искаш да стигнеш. Когато стигнеш до листа, приключваш. И следващата книга, която смятам да чета, е тази. Да. Която е за... Аз всъщност съм чела магиосни като тост, обаче бях чела същата книга. От тя, понеже не от библиотека. И ми е доста отдавна, но мисля, че малко съм я позабравила. И това беше доста преди доста време. Мисля, че съм била първи или втори клас, когато още се учих да чета. И тя има доста така маничко текст. Текста не е чак толкова много. Има повече картинки и по-малко текст. И да, само горе или долу е текста. И така. Ще ви кажа аз какво съм прочела. Малко по-късно ще се питам да си завърша книгата. Така че допосле. Допосле. Чао! Най-после завърших и втората книга за книжния маратон. Днес направо доста се озорих с четенето. Прочетох, мисля, над 300 страници, за да мога да наваксам. И завърших тази книга A Concise Chinese English Dictionary for Lovers. И беше много интересна. Книга доста особена, доста странна, меланхолична на моменти. Разказва се, както ви казах, за живота на това момиче с много сложно име, но тя накратко се нарича Зи. И нейното пребиваване за около една година в Англия. Идва да учи английски в Лондон, от Китай. И се разказва общото за какво и се случва, как се среща с един мъж, който е с 20 години по-възрастен от нея, той как ги учи на някакви неща, времето, което споделят заедно и също отива за 5 седмици на европейска обиколка, където също срещат други хора, попада в много различни непознати за нея ситуации и общо взето за нейното израстване. Аз имам огромни съмнения, че до някъде е базиран на истинския живот на авторката и за нещата, които тя е преживяла, но книгата определено ми хареса, до сега не бях чела подобна, особено в такъв стил, както ви казах, тип речник. И мисля, че бих дал, може би, 4 от 5 звезди. И ще завършвам влога тук, за да го редактирам. Ема, само ще дай да кажа чао. Да. Това да кажеш чао, защото сигурно си добре фокусирана. Съдни до мен. И просто кажи чао. Хайде. Чао! Чао! До утре!